А, това е шестия запис, шестата част. Не знам, там при змията числото 666 в Библията пише, че то не е на змията, то е на Антихриста, защото, защото името на Антихриста е числото 666, защото име на човек. Антихриста е човек. Това е човек, който никой не го знае, още не е излязъл публично, открито, но когато дойде времето ще излезе, така пише в Библията, и ще бъде директна агресия срещу хората и тогава ще има и директна агресия от хората, защото той ще бъде змията срещу човечеството. А сега още само така, нали, хем сме към змията, хем сме такива, хем сме към народа. Разбираш, и така да бъде. Разбираш, не става или си така, не може Библията така казва. Библията казва или си с там мамона, с парите, нали, с Бога на парите, нали, или си с Господа. Не може и така. Даваш едното, има разделяне. Там, то беше Кесаровото, там, на Господ, това, което е за Господ. Това, което е за Кесаря, за Кесаря. Има един клип, серия от клипове в YouTube. Те се наричат значи напиши да ти търси кавитация и след това форел, с там ер малък накрая. Форел, това е всъщност пастърва. Тоест ще ти покаже някакъв такъв руснак, който отглежда в къщи, в домашни условия. Говорим някакво дворно място и гараж или може би недопостроена някаква сграда, недоизмазана. Построена, но недоизмазана. Има резервуари с риба. Най-вероятно е гараж. Големи резервуари, в което отглежда изкуствено риба. Тоест, изкуствено отглежда пастърва. Той има устройство, което ще го видиш, едно такова едни сини тръби на една неизмазана туклена стена, което устройство под него има една помпа на пода. Помпата е само 0,75 кВт. Т.е. една конска сила. Не е мощна помпа. Мисля, че е центробежна, не е само засмукваща. Защото така системата е обезвъздушена според него. И е центробежна. И тя циркулира в затворен кръг, циркулира вода. Има две двойки конуси, които са насочени с широката си част едни към други. Двете двойки конуси. Широката част едни към други. И са две двойки. Какво има вътре, не знам, но съм говорил с него, т.е. писали сме си. Той казва, че вътре не е просто куха тръба. В никакъв случай. Вътре е цяло устройство. И съм го питал, продава ли го. Той каза, че го продава. Произвежда го, продава го. И цената му е фантастична. Значи за внос до България на помпата, тръбите, които са, какво да ти кажа, аз като материали го виждам заедно с помпата 1000 лева. Максимум. Помпата, защото е маркова, плюс тръбите, плюс работата, плюс всичкото, аз го виждам 1000 лева. Максимум. Това е върха, плюс труда на заварчик, за да го направи. Тоест, направено от професионалист, на който си му платил. Аз го виждам 1000 лева. Доставката и всичко до България на той му иска 42 500 лева в рубли. Аз го гледах колко рубли и колко лева е по курса на рублата, когато си говорихме и така се получиха 42 000 лева.
Значи 20 и колко? 21-2000 евро. Нали, което е фантастично, просто е огромно. Той го продава, защото казва, че страшно бързо ще си изплати, аз му вярвам, в производството на риба. Аз му вярвам, че ще си изплати много бързо, но интересен е ефекта. Не е интересно друго. Мен не ме интересува, нито имам пари да го внеса, защото не съм като те, дето слушат сега и дето ми изтриха записите. А и те няма и да го внесат, а да го внесат, ще го внесат за себе си. Не за другите. Или за началника си. Там в групата. Те са като едно семейство. Голямо семейство там в отдела. Всеки следи всеки знае всичко на другите. И там на долните гащи им знае. Това, което исках да ти кажа, е, че това устройство прави така, че пастървата, която той отглежда, полово съзрява в рамките на първата година. В природата пастървата полово съзрява на 5-та година. При производството на пастърва в изкуствени условия, където не се използва такъв кавитатор, такова устройство, пастървата изкуствено съзрява на 3-та година. А неговата на 1-та, където използва в изкуствени условия, изкуствено хранене, където обаче има и такъв кавитатор, както той го нарича. Той го нарича кавитатор. Най-вероятно завихря водата или нещо друго прави. Не знам. Вътре не знам какво има. И не мога да говоря за него, защото той не казва и не се знае. Но от тази циркулираща вода в тази помпа излиза друга помпа, която е 100, 150, 200 вата. Тоест съвсем слаба, като две от старите електрически кружки, които циркулират водата от затворения кръг, вътре в кавитатора, в системата, и я циркулират през резервоарите, които резервоари вече има пастърва. Тоест нещо върти водата вътре и друга помпа праща и получава вода през филтър, разбира се, за да се филтрира водата в резервоарите, който се почиства от време на време. Водата, която влиза и излиза от резервоарите. Така, интересното е, че пастървата, освен че полово съзрява много бързо, тя надава много бързо. Ако, да кажем, в началото на месец той е измерил 100 риби, примерно, и всяка риба тежи средно по 1 кг, т.е. не средно, 1 кг. Такъв пример да дадем. И общо се получават 100 кг живо тегло на 100 риби в началото на месец. Да, ако им даде за един месец 10 кг концентрирана храна, произведена в завод, за производство на специализиран фураж за риби. Концентриран. Това са едни тъмни черни гранулки, за да може рибата по-лесно да ги лапне. Специална концентрирана храна за риби, фураж. В края на месеца, когато ги измери, значи дава 10 кг храна за месец на 100 кг живо тегло, 100 риби. Общо 100 кг живо тегло. В края на месеца, когато ги измери, живото тегло е, да кажем, 112 кг. А им е дал 10 кг храна. А те са надали 12 кг живо тегло. Тоест, те са надали повече живо тегло, отколкото той ме дал храна. Което е абсурд. То дори е абсурд да е 1 към 1. Да нададат 1 кг живо тегло на 1 кг дадена храна. Това е абсурд. Нали, има метаболизъм, нали, има разходи за терморегулация на тази риба. Нали, има загуби. Как така тя ще печели повече живо тегло, отколкото храна и се дава. Нали, цялата ни наука е материалистична. И нали, всичко се измерва от материалната енергия, от молекулите на храната, от сандвичите.
Нали оттам идва енергията? Какви са те глупости, че изведнъж дава повече? И неговите експерименти това показват. Оказва се, че всъщност тази машина, тя вкарва енергия във водата, която пастървата после я получава под формата на живо тегло може да се измери. А това е някаква друг вид енергия, която се вкарва и която не съществува в науката. Тя не се признава. Тя отново е част от материалистичната официална наука. Но тя съществува като обективна реалност. И официалната наука, като види такива експерименти, бяга от тях като дявол от тамян. Като ченге като тайно ченге от осветляване. Като му кажеш господин агент и той бега да се къса, защото за него това нещо е като за дявола тамяна, както край на неговата кариера, край на неговите бонуси, край на неговите шансове да хване някой, който да работи против змията. Край. Разбираш ли, ти си го подплашил този човек. Язък за неговите усилия. И по този начин науката бяга да се къса от нещо, което противоречи на нейните разбирания. Затова няма да видиш как БАН, Института по медицина към БАН, нали, където получават пари от бюджета, няма да видиш как правят изследвания на алтернативните методи за лечение на рак. Няма да видиш. Защото ако видиш как правят изследвания за алтернативните методи за лечение на рак, това означава, че те ще определят, и то честно да ги направят, те ще определят това нещо работи по-добре от лекарствата. Лекарствата са буклук в сравнение с ето това, а те другите неща не работят. Примерно, когато отидеш някъде и питаш хората, кои са алтернативите за лечение на рак, защото нали, се сещаш, че за 1/3 от онкоболните в един момент им става ясно, че трябва да отидат на алтернативи. Това са 1/3 от онкоболните. Така е статистиката. При някои заболявания, като рака на панкреаса, той е на практика, защото няма скрининг в България за рак на панкреаса. И го фащат в късен стадий. Нали? В общи линии там са едно 95% сигурно са, или над 90% са тези, които са част от тази 1/3, които търси алтернативи. Нали, много малко са тези, които просто ще се оправят с болничните методи. Но има други видове рак, които се лекуват много лесно. Много лесно, защото такава е природата на този тип мутация там генетична. Този вид хаос, който се образува в тялото. И за това нали, науката, БАН няма да го направят. Фармацевтичните компании няма да го направят. Само те имат ресурсите и достъпа да докажат нещо. Но няма да го направят, защото това е да тръгнат против себе си. И всъщност остава на хората. Тоест, поумняването трябва да започне не хората да чакат онези, които ги управляват, т.е. змията, и когато и са ги селектирали, да ги издигнат. Поумняването трябва да започне от хората да принудат онези горе да дигнат нивото. А онези горе имат такива неща в библиотеките си, които са ги натрупали и са ги откраднали, и са ги, ето тези неща, дето сега ти ги говоря, ако това нещо можеше да не излезе в YouTube, а да отиде като някаква информация в някакъв български отдел, ами то, който внесе тази информация в отдела, те ще му дадат бонуси за това нещо. Защото това е нещо ново за тези дебили там. Разбираш ли? Това е нещо ново и те тупат, взимат, но не дават информация. Значи представяш си сега от стотици и хиляди години, където работят структури, докато в света е пълен хаос. Представяш си какви данни, какви знания са се натрупали, какви технологии има. И те ни изчакват ние да си издигнем до едно ниво и ни сменят със следващата идиотска технология, която те я държат. Примерно двигателите с вътрешно горене в момента, в който можеш да ги пуснеш на вода, и те вече са забранени. Електрически двигател се търси.
Добре бе хора, електрически двигател, Никола Тесла преди 100 години е направил устройство, което от гравитацията, т.е. ефира, който отива надолу към центъра на Земята, прави ток. Значи ако сега се научим как да правим ток от гравитацията, вие след това ще ни пуснете следващата идея и ще ни кажете, че тока като цяло е вреден. Трябва да се отиде на друг тип енергия, защото вие вече и там сте отишли. На другия тип енергия, защото над тока, над електричеството има други енергии. Други видове ток. Разбираш, има видове ток, които се материализират в електрическа енергия. Значи трябва да отидем на следващото ниво, още по-близко до същността на енергията, където е към ефир. А ефир е проявление на енергията и на материята. И по този начин могат да те моткат така 1000 години да са се пред тебе и се ти да ги догонваш и да ти пробутват някакви идиотщини, които са пълен буклук и са вредни. И те ти избират от цялата си картотека, избират най-вредното да ти го дадат като технология. Ако има две възможности да ти изберат две технологии, едната е по-дефектна, другата е по-малко дефектна, ти избират по-дефектна. Като в тази книгата на Пол Пантон, дето викат на Американския конгрес им предложили, Хитлер прави в Европа прави автобани от бетон. Ние какво да направим, за да сме конкурентоспособни на Европа? Какво да направим? И те предложи през конгреса 3 ефтини решения. Взимаме пясък, в който има петрол и направо го пресоваме с валяк и така няма нужда от нищо, освен той няма и дупки по такъв пясък. И по този начин е хем ефтино, хем бързо, хем поддръжката е ефтина. Обаче нефтените компании казали, чакайте бе, на нас едно от основните ни пера от приходната част е производство на асфалт. Ако го направим така, ние ще фалираме. И те казали, иначе не се приема, защото нефтените компании не са съгласни. Трябва асфалт да се сложи. А асфалт има нужда от постоянно обновяване и от постоянен ремонт. Нон-стоп. Защото се разваля. А и освен това е канцероген. Активен канцероген. Той е токсичен, защото от петрол. И по този начин от всичките се избира това, което ще създаде най-много работни места. Работа за онколозите, работа за те, дето оправят пътищата, работата за психиатрите, защото хората ще... Изобщо има работа за всички специалности. Разбираш ли? За всичко има всяка специалност има повече работа, не това, което решава проблеми. Може да решиш едни проблеми, ама задължително трябва да създадеш други. Това е обязателно. Ако не създадеш други, тогава този проект не трябва да минава. Този проект трябва да бъде забранен. Разбираш? И не минали. Не минали и трите и на практика станало така, както е най-изгодно за бизнес. Друго, което исках да ти кажа с тези пастървата и с тази вода, е просто да знаеш, че тя има ефект и върху хората, и дори полето, което създава машината, има ефект върху хората. Само, че е по-бавен. Не е като не е божествената матрица за 3 минути да изчезне тумор. Защото рибите са здрави. Растат бързо. Просто всичко се форсира, но са здрави физически. Не е да дебелеят и да устаряват по-бързо. Не. Просто са плодовити. Разбираш? И затова развитието трябва да бъде от ниско нагоре. И когато се развие на населението, не можеш просто да мине, трябва да измислиш нещо, което ще мине пред това население. Разбираш, сега опитай българите да ги накараш да ходят да се бият за някаква логична кауза, която е пробутана или от Путин, или от Зеленски. Те ще кажат да се гръмнеш. Това ще ти кажат българите. Просто нивото вече има друго на българите. Докато едно време щяха да го направят. Идват от Америка да се бият в Първата световна война в името на България. Представиш си, отидеш в Америка, зарязваш всичко, връщаш се тук, за да загинеш в Първата световна. И те не случайно в Първата световна война ние, италианците, французите и англичаните, имаме повече убити в Първата, отколкото във Втората световна война. Нали? Но това е било едно ниво. Тогава хората още са вярвали, че има логика, има държава, а не ченгето да е държавата. И то не е ченгето. То не е ченгето. То ченгето седи и изпълнява служба. Не, политика служи. Той има началник. Държавата е отгоре. Тя е изтеглена вече. Няма държава. Ако има държава, тя не е твоя. Тя е чужда държава.
Тъй, че това, което ти отечество има, ама то е другото, отечеството ти е там, където си се родил, нали, отечеството ти е групата във Фейсбук, това ти е отечеството, там да им го, нали, на змията, там да го начеластриш на змията, а не в нали, да отидеш да загиваш в името на какво? На партията и държавата. Или на управлението. То не е твое. Сега в Украйна, примерно. Тези, които се бият, те се бият за Украйна. Независимост. Но когато видят какво е след войната, какво са имали преди войната те оцелелите, какво са имали преди войната като дял и какво имат след войната като дял, какво имат? Ще се шокират какво им е взето при това възстановяване, защото Европейския съюз и те заеми, това е помощ, която е дадена, всичко това, и даже и ние им даваме помощи и заеми, нали? А после всичко това трябва да го връщат. И когато се огледат около себе си и видят какво имат те, какво им е останало от Украйна, ще открият, че тя вече не е тяхна, а те са загивали за нея. Разбираш ли, тя не е тяхна, няма какво да защитават повече. Но това е развитие за тях. Като влезат в Европейския съюз, постепенно ще станат като нас. И ние ще разберем, че са ни направили на маймуни и вече нямаме нищо наши. И затова и научаваме и на война, защото няма какво да пазим. Нали? И те ще стават така, ама трябва да минат през този цикъл. Сега, след като менталитет им е такъв, че минава война, те им пробутват война. Като не може да мине, пробутват нещо на швейцарците, пробутват нещо друго. Нали, а те не ходят да се бият швейцарците. Там от няколко века не са се били и няма да ходят. Нали, пробутват им банки и други неща. Нали, в зависимост от менталитета и нивото на развитие. Когато става за онкология, която трябва да се спасяват хората, нали, и да лекуват други заболявания, не е просто онкология, а всичко е до подреждане. Подрежда се организма, има такива полета и когато организма се подреди, заболяване течете. Те от божествената матрица, този клип, най-вероятно по един и същи начин са лекували всичките заболявания, за които споменава там в клипа. Тоест, те на практика подреждат организма, болестите изчезват. Ако при технологиите на съвременната наука, ако решиш проблем без да създадеш други, се губят работни места. Докато онези решават без да създават други проблеми. Тъй, че подхода им е друг на официалната наука. Но пък работата на хората, това да ходиш всеки ден на работа и да си на работно място и да си щастлив, че имаш работно място и заплата, нали? А не да живеете като милионери без да имате работни места. Това нещо е също менталитет на змията, според народопсихологията. Значи в казармата войниците, които трябва да бъдат превъзпитани, принципът е не ги оставите без работа, да имат какво да правят постоянно, защото започват да се занимават с глупости. Едно население, което трябва да го държиш постоянно да е по-гладно, по-болно и по-изморено, просто трябва постоянно да намираш работа. Нови проекти, нови неща. Когато някоя технология ще облегчи техния труд, трябва да махнеш тази технология, за да има работни места. А когато вече искаш да ги прецакаш, защото те разчитат на работните места, свикнали са, добре им е там, адаптирали се, това им ги взимаш. Автоматизираш производството, изнасяш производството. Ако трябва да докарваш, как да ти кажа, представи си сега, както с тези вагоните, дето ще ги внесат или от Полша, или от Румъния, или от Германия, или от Китай. Или от другаде. Ще ги донесат те, но няма да ги произвеждаме ние, даже няма да ги ремонтираме ние. Нали, вагоностроителните заводи, те няма да станат вагоноремонтни. Нали, защото ще има някакво там, нали, обслужване, което ще е гаранционно. И то ще е заводско. Нали, и когато ти го направиш това нещо, ако трябва от другия край на света, трябва да докараш вагони, работници и капитали, за да скапеш собственото си население. Разбираш ли? Значи, когато някой управлява и му кажат, направи така и така, че те хора, които много дълго време са работили някъде, да ги разбъркаш.
И той каже, не мога. Просто няма да мине като политика, хората ще се дигнат, ще протестират и така нататък. Тогава те докарват от другия край на света помощ. Разбираш, от Китай, примерно, идват евтини вагони, които правят тези вагони непродаваеми. Нашите. Ниско качество, непродаваеми, не може да дори да ни ги подарят у нея вагони, няма нужда да ни ги продават, може да са безплатни, даже може с бонус да ни дадат пари. Идеята е, че основният обект на хората им казват, че икономиката, производството, ефективността, всичко това е обекта. Не, човекът е основният обект, за да бъде прецакан. Всичко другото са глупости около това нещо. Парите се и печатат, и икономиката се създава, технологиите са вече, какви технологии има, които са натрупани, но не се прилагат или се прилагат, когато решат тези. Тоест обектът, както в казармата, не е да се отиде в казармата, за да се работи, да се свърши някаква работа, а да се отиде в казармата, защото тези хора трябва да бъдат научени да бачкат. Разбираш? И да се подчиняват. И да спазват правилата. Това е, те са обекта. А не да отидеш в казармата, за да защитаваш родината от тези западняците, които искат да влезат от нас и да ни откраднат безценния социализъм. Разбираш ли, това нещо е абсурд. Но когато го направиш така, като в Северна Корея, и ги убеждаваш хората и ги облъчваш с такива идеи, че всеки момент съседния Китай, имаше там един филм, една река, която дели границата на Китай с Северна Корея. И един китайски предприемач с яхта, моторна такава яхта, разхожда туристи. И туристите, които разхожда предприемача, гледат как живеят в Корея. И как живеят? Седи един и лови риба в реката. Зад него стои един друг, който го контролира да не скочи във водата и да не избяга в Китай. Сплуваме. Зад него стои един, който го контролира, той, който контролира, и още няколко човека, които контролират то колко риба ще фане. Защото после всяка риба по тяхната система се дели на 1000 дяла. Всеки той, който е хванал рибата, получава нещо. Началника му получава нещо. Той получава нещо. Една риба се разпределя на 1000 човека. Това е тяхната система. Социализъм, обаче без технологии, пълна мизерия и освен това всички сме равни. Всички сме равни в мизерията си. Що не го направите всички да сме равни, когато сме богати, а всички да сме равни, когато сме бедни. Що тук ни го пробутвате, защото трябва да е извратено за това. Просто смешна работа. Смешна работа, какво да напиони с китайца с яхтата плува и разкарва туристи и ги снима. Те се дразнат, че ги снима като неандерталци. Те облечени като такова. Облечени като... И сега Китай го даваме като положителен пример. Китайците бяха като тях преди. Но го даваме като положителен. Тоест там, където първо ги оформят мисленето. Изчистват конкуренцията. Примерно в България в София специално, пък и в другите места. След 9 септември имало страхотна чистка. Страхотна чистка. Просто се разкарвали всички. Това нещо, ако го кажеш тези думи, ако ги говориш, дори да те чуе, един да те чуе, няма нужда да те чуе целия свят. Това нещо значи смъртна присъда. Ти изчезваш. Карате с влак на юг към Петрич някъде, с теснолинейката, и там ви разстрелват, там ви трепат и там ви копаят. Тъй, че това е България и то цивилизованата част. Просто интелектуалци, конкуренция, такова нещо не. Защото след това идват парите. Не може да има конкуренция, когато идват парите. Първо се прави чистка и после се пускат парите, защото те така искат, те, които ги държат парите, че не трябва да има никаква конкуренция и никой да не ги вземе. Та затова ти казвам как можеш да оцелееш от криза, като си взимаш от пазарите. Защото те, които движат пазарите, хем трябва да ги движат. Не могат да не стоят, курсовете да стоят замръзнали. А в същото време трябва да ги движат така, че абсолютно никой да не се усети кога ще ги движат и на къде ще ги движат и да се възползват от това предвижване на курса. Разбираш ли, трябва да го направят абсолютно хаотично, дори да спечелят от това хаотично движение, да прецакат другите, не просто да предвижат курса на някъде.
а да вземат докато го движат, защото другите са в обратната посока. Това е философията, когато го правят. Няма инвестиция без риск. Няма такова нещо. Просто не съществува инвестиция без риск. Хората си мислят, че има такива стабилни инвестиции, които растат. Винаги има риск. Винаги. Просто абсолютно винаги. Във всеки бизнес, всяка инвестиция навсякъде. Тук в случая ти работиш, като не оставаш да ти мине зад гърба и като дебнеш, кога има импулс, кога тръгват да движат нещо. Тоест ти всичко гледаш. Много неща гледаш. Не гледаш само две неща. Гледаш като предприемач. Всичко гледаш. И новините по телевизията даже гледаш. Нали? Всичко гледаш. Но знаеш, че основното ти е да не губиш, т.е. да не ти мине зад гърба. Никакво изпускане на личния си интерес, в такъв смисъл. Пускаш само в едната посока, пред тебе. Купил ли си нагоре да се движи курса, ако си купил? След като си отворил позиция, само пред тебе да се движи пазар. Продал ли си, доходи надолу? Нищо друго. Не допускаш, затваряш позицията, веднага бегаш. Няма механичен начин, по който да спечелиш на пазарите. Някаква техника, механична. Т.е. правиш тъпо едно и също или го вкарваш в компютър. Затова докторите не могат да спечелят на пазарите. И инженерите. Защото не е механично. Не е едно и също. Не е повторяемо. Няма два еднакви дни от съществуването на пазарите. Два еднакви дни няма. Където пазарите да са били. Приличат си, има които са си приличат, то случайно. Но няма два еднакви дни. И няма и да има. В цялата история, те вече 150 години съществуват приблизително в тази форма. Нали, лира против долар, те по-старите валутни двойки, кейбъла, нали, който се е търгувал, горе-долу такава форма са съществували, подобна форма. Тъй, че трудно се оцелява нещо време и специално по отношение на рака, там е много важно, според мен. Сега, за правене на злато не знам. Знам само и ток. Значи тока, тази електрическата енергия, тази, която е кулата, на Тесла, не кулата, а те, дето са трансформаторът на Тесла, дето го казва, и там как се бобина, ама той е за високо напрежение. Не е бобина на Тесла, трансформатор на Тесла, с бобина на Тесла и така. Тези не мога да ти кажа как трябва да засмуква от околната среда, без нищо да му вкараш в него и да прави ток. Не знам. Но само знам, че вътре в пръчката един беше сложил железен прът. Вътре в този дървеният, от дърво трябва да бъде корпуса, а не от пластмаса. Вътре в дървения беше сложил някакъв метален прът, като така на трансформатор, като метално ядро. Бобините, т.е. намотките са навити най-вероятно в двете посоки. И наляво, и надясно. Нямам идея. Откъде хваща това? Този Стивън Марк има едно TPU, тороидален Power Unit. Toroidal Power Unit. Тороидален Power Unit. Този TPU е всъщност един тороид, който като го държиш, има нещо като вибрации и като жироскопичен ефект. Нещо се върти вътре.